Привет от CatPoint! Ще разгледаме callout елементите в Revit. Това са елементи, с които ние може да създаваме детайлни изгледи в дадени зони, които бихме искали да изнесеме мащаб, който е по-голям, с повече информация, да добавим допълнително описание, допълнителни детайли в този детайлен изглед. Отворил съм един 3D модел в Revit, който в 3D изгледа, в аксонометричен изглед, когато отида на секцията View, ще видя, че Callout бутончето няма да е активно. То може да бъде създавано само в двумерни изгледи, като например floor планове, ceiling планове, фасадни изгледи, сечения и така нататък. В 3D изгледи ние практически не може да създаваме callout елементи. Ако обаче отида на floor plan, примерно на първи етаж, автоматично командата за callout след това активна. И всъщност ако си избера някакво място, където имам повече наброй елементи и не е много красив, нали, не е много четим чертежа, тогава мога да преценя, че в стандартния чертеж, нали, този, който е изгледа на първия етаж, мога примерно да изтрия тези повтарящи се, не повтарящи се, ами припокриващи се котировки и всъщност да изнеса тези котировки в отделен детайлен изглед. Тогава мога да избера от секцията View Callout, като мога да избера правоъгълен детайл или детайл, който има различен контур, нали? Т.е. мога да изчертая малко по-сложна геометрия. В случая ще избера правоъгълен контур, който да започне от тази точка горе в ляво и да приключи в ето тази точка долу в дясно. Автоматично получаваме един изглед, който също е floor plan, който се нарича с същото име, както изгледа, от който съм тръгнал, само че тиренце Callout 1. Това е първия детайл, всъщност, който се появява, тъй като това е първия Callout, който ние сме създавали. И в момента, в който посоча правоъгълника, мога да взема ето тук тази точка на кръгчето и мога да изместя в такова положение, където да се вижда заглавието на съответния детайл. Сега защо не се вижда това заглавие? Защото този детайл не е вмъкнат в нито един чертеж. Нека да отворим първо детайла и по-късно да го вмъкнем в чертеж. Ето това представлява нашия callout детайл. Всъщност програмата взима всички 3D елементи, които вижда в рамките на този правоъгълник и всички елементи, които са от тип сечения, оси и така нататък. Ако примерно не ме интересуват сеченията и осите, мога да ги изключа по същия начин, както се изключват и в стандартен floor plan. Това всъщност е стандартен floor plan, само че нали, е ограничен да вижда определено парче от floor plan-а и е кръстено callout 1, но всъщност то по своята нали, неговата същност е неговия тип е floor plan. Така че ако дам VG от клавиатурата, това е Visibility Graphics командата, или натисна и този бутон Edit, в секцията Annotation Categories мога да скрия примерно показването на grids, това са осите, и да скрия показването на sections, това са сеченията, така че тези два обекта ще изчезнат. Друго нещо, което мога да направя, е, че всъщност, ако отида, нали, на този първи етаж и видя, че тук, нали, нямам заглавие на този детайл, всъщност мога да вмъкна това не е заглавието, ами кой е детайл и в кой чертеж се вижда. Мога да си съставя такъв чертеж. Кажем, бих искал нов чертеж, който примерно да е A0 формат, който А0 формат, примерно да се казва лист 1, да кажем лист 1 детайли. Детайли. Окей. И всъщност взимайки този детайл, който се нарича
етаж 1 и монтирайки го тук, автоматично в изгледа на първия етаж получавам, че това е първият детайл, който се намира на лист 1. Т.е. много удобно, ние може да разглеждаме на отделни места различни детайли и ако ни притрябва повече информация, хоп, ние виждаме всъщност къде се намира този детайл. Може да отворим съответния лист, да намерим кой е детайл 1 и вече знаем къде се намира. Следващото нещо, което ще разгледаме, това е всъщност да го напълниме с информация. Ние виждаме, че тук не се копираха етикетите от чертежа. Примерно нямам имената на помещенията, нямам надписите на вратите, нямам котировки, нямам нищо. Всъщност виждам само 3D изгледите и 3D елементите. Така че бих могъл да напиша тези елементи, като отида на секцията Annotate и ти кажа, надпиши ми всички елементи, които виждаш в този изглед, всички врати, всички помещения. Окей. И ето ги всички врати и всички помещения. И сега сигурно ви прави впечатление, че всъщност надписите са много по-малки, мащаба е различен. Нали, този детайл е всъщност в 1:25. Ако отида тук в стандартния floor plan, ще видя, че е 1:50 и затова изглеждат доста по-големи надписите. От тук бих могъл да променя. Що се вижда това баня, което е отвънка? Всъщност имам една такава пунктирна зона, в която виждам всички елементи, които са надписи. Мога обаче, примерно, да взема банята и да я вмъкна вътре. И всъщност ето така, по този начин ще получа надписите на всички врати и всички помещения, които се виждат тук. Съответно на трето също мога да го предвижа. Какво друго може да направим? Може да направим различни котировки, тези, които изтрихме съответно. Мога да кажа, бих искал да напиша сега колко е голяма вратата. Ето от тук до тук. Ето от тук до тук. И така нататък. И допълнително мога да задам още елементи, примерно до къде да достига тази врата. Ако съответно тук се намажат тези, мога да ги раздалеча едно от друго, така че да се получат по-удобни. Имам доста по-голяма възможност да маневрирам тук, тъй като мащаба ми позволява да се получават доста по-красиви детайли. И какво друго, също всичко, което е свързано тук с детайлност. Примерно бих могъл да сложа изолация на тези стени. Мога да изчертая една изолация от тук. Мога да изчертая една изолация от тук до тук. Мога да добавя, да кажем, такъв регион. Да кажем, регион, който да обиколи, бих искал антрето ми да има такъв такава штриховка, която да покаже съответно, че е по-различен обект. И също така и на различните детайли и детайлни групи, които имаме. Примерно бих могъл да си добавя такава марка, която да бъде за нивото, нали, която е от тип репер, и различни други детайлни линии и най-различни форми на детайл, на котировки и така нататък. Когато отида, нали, съответно на чертежа, ще видя, че всичко всъщност ще се променило по начина, по който съм направил тези промени. Ако обаче отида на сечение, забележете какво ще се случи. Ако отида на сечение и вътре в сечението направя такъв call-out елемент, примерно този път ще го избера да е да не е правоъгълник, ами да е с променен елемент, мога да задам, примерно, ето от тук бих искал да обхвана ето тази част. Така, ще върна назад.
бих искал да имам детайл, който да бъде от тук до тук и от тук до тук. Нали, един ето такъв интересен детайл, който да му дам ОК. И всъщност забележете как получавам един callout, който callout ще го изнесе ето тук. Този път се появява при сеченията, т.е. той взима типа на елемента, от който е тръгнал callout-а и всъщност се създава такъв елемент. Така че сега в момента, когато покажа тук, ще видя, нали, този елемент и бих могъл, ако нещо не ми хареса, всъщност да го разтегля. Нали, тъй като докато го чертая в плана, може да след това в детайла да си промена идеята и да промена този елемент. И също когато се върна в изгледа, в който е направен този callout и той се появява така по този начин, отново мога да му добавя, нали, редица надписи и така нататък. И също така, когато го добавя в чертежа с детайлите, той автоматично ще си вземе, вече когато отида на сечение 1, ще видя, че всъщност това е втория детайл, който се намира отново на лист 1. И оттам нататък вече, нали, може да се надпише съответния надпис, като например бих могъл добавя такава детайлна група, която примерно да бъде от която да бъде с различните надписи, примерно ето тук мога да добавя такава група, която да бъде съответно за подова керамика, това е за пода, и, нали, вече в мащаб 1:25 е доста по-добре, отколкото в този мащаб, който е 1:50, където, нали, тези надписи се виждат доста по-големи, така че мога, нали, да постигна доста по-добър резултат с такива детайли и след това да ги нареда на детайлен чертеж, в който автоматично програмата им дава номера и след това тези номера се виждат в изгледите, в които са направени тези callout елементи и съответно ние имаме възможност да проследяваме много лесно тези детайлни изгледи, в кои чертежи са разположени. Това е което исках да ви покажа с callout елементите. Надявам се да е било полезно за вас и да го използвате в вашата практика. Благодаря.